отворя. Мишката къде? Мишка. Мишленце. Къде е бордера? Къде? Добре, тя си май извън бордера, не може да се движи. Маля, помощ! И какво става, хора? Аз съм Балкан Панда и днес ще цъкаме One More Cook with Capitals. И в днешното видео ще бачкаме в някакъв ресторант за хот-дог, брат. Аз вече съм в играта. Yes. Има някакви навъртяни $100 от миналия път. 25. Брат, ние защо продаваме само хот-дог, бе? Ара, поръчайте, бе! Ара, чакам ви! Ицо подготвен майстор, Pro Max. Добре, време да... На бащи ще искат крем вирши за това. Слагай ги те, всичките, слагай всякакви крем вирши. И като станат кухнати ги води. Роу. Брат ми, къде отива крем вирша? Hello? Крем вирш? Hello? Мистер, искате ли крем вирш малко? Абе, ще подпалиш кухнята. Няма бе, Рауса! Христо! Балкон Панда, какво правиш? Да. Какай? Обърни се! Мишката! Обърни се! Сготвих мишка. Тази мишка е... Беше кухната, брат. Беше кухната. Значи ми кажа, че трябва тия да ги кухне. Ненцето, деливър топ. Не мога да... Балкан Панда да знаеш, че трябва да тия да ги печеш. И филийките ли трябва да се пъкат? Да. Ето това е скамерско. Добре, мистер Джаксън. Ти един кремвирш, брат. Кой не кремвирш чиния? Идеално. Гледай колко добре го направих, бе. Кой иска кремвирш да даш? Някой иска ли? Я, Христо, Балкан Панда, направи мордера, моля. Hello. И двамата! Значи през цялото време сте искали салами. Браво. Опа, малкото. Така. Не! Аре, яже, давай, кремвирша ми. Не, бе! Брате, Христо, помощ, кремвирши на земята. Не, мишката, не! Брат, махката мишка. Как тук, приятели? Балкан Панда, какво правиш с това? С горката мишка. Че каква горка? Краде само храна на хората. И какво да имат бактерии, брат? Коха дришка 24 са. Аре, яш. Добре, това е кухнато от мене. Това пак е кухнато. Абе, ей така, чуеш как? Ей така с главата, чун. Чин. Ей, чинчан и бумара. Накаш ли? Абе, брат, спирай тази вода, човек, ще плащаме велик данък. Брат, няма бургери. Шо няма Хот-дог, джирница. Ара ще поръчваме малко, поръчваме, няма. Айде, приятелю, хапвай си. So tasty. Да. А там мишка ти какво правиш в момента, че тя тази мишка малко безполезна. Аре, сгъзи я! Браво!
Ехе. Гледай, бе. Да. Малко кренвирши. Мишки, Добре. елате да ви нахраня. Не. Знам, че надуши този салам. Не, махни я тази мишка. Махни я тази мишка от кухнята. Моля те. Жив цигана. Ей да се убиш като цигана, бе. Христ! Пака падна. Помогни. Кофата за буклук. Ама тази мишка не излиза от кофта за буклук. Помощ, Балкан банда, тази мишка влиза в... добре, той отива в кофта. Добре. Не, Абе, спре се водата, бе, брат ми. Балкан банда. One hour later. Стълбери. Аз просто подях с тези ходози. Така, значи... Сменихме на сладолет. Ванила, служи ванила отгоре. Идеално. И стробери. Добре, това е много по-лесно. Това е много по-лесно. Искате ли нещо друго на Айде, него? не! Не мога да взема тъпия сладолет. Благодаря. Готово. Ванила и Чакай, аз шоколад. имам мой. Дай ми. Аз имам. Има две, има три. Не знам защо искаш моите. Така. Много е яко. Не? Така. Не! Айде, Шоколада ми. мистер Гошо. Аз тям да купя. Не мога да купя инфинити. Кофи и ванила. Колко пари имам? Ние сме бедни, бе, брат. Колко? Добре, аз само 65. аз само купувам айскрим. Някой иска ли сладолет с лайна? Сега ще Без да ръководим, исках май. му дали върнахме един грешен сладолет. Не ми кажа, че му деливърна. Ти си! Защо? Разваляш ми бизнеса! Мама! Без да искам. Брат, какво без да искаш? Ще развалиш и този бизнес, значи. Не да го развали? Кой, той ли ще го развалиш, бе, брат? Опа. Брат, Опа, аз правя този флаво. Дето е Добре, черно... аз правя този. червения. Ма не, аз го правя вече, аз вече съм готов с него. Добре, аз тогава правя розовия. Страубери. Готово. Бляк. Добре, аре, аз съм дясно, ти си ляво. Аз... Добре. Добре, имаме едно и също. Кофи. Бат, те само кафе ли пият, бе, брат ми? Стробери. О, не, чоколад. Опа. Да. Бат, аз тук се чувствам като Майкъл. Здравейте, манячки. Айскрима, Имаме сой две топки. Три топки. Ето, извинявай. Извинявай. Колко, какво искаш? Ванила и стробери. Значи това вече е с ванила. Страубери. Между другото, това е рол. Ние май трябва да го печем. Сега какво да го правим това? Аз какво да го правя то? Не знам, на мен пише на Судледа рол. Балкан панда. Как ще изхвърлиш шоколада? От позицията ми. Сложих на грешния човек. Ванила и стробери. Какво ме гледаш така и ми се караш? Айде малко сте страуберки. Айде бе! Оп. Ще идете малко двоен сладолет. Ванила. Нати. Но той поко го иска по дъгата, е гати. Това е много лесно, бе. 3 от 5. Сега ще правим чикен. Какво? Да. Hello. Да, път си обята. Hello. Добре. Can I get a chicken? Аз се гръмна.
Hello. Сега си диша в този микрофон. Дишня. Не бе! Да изслушам. Добре, слагай го вътре. Слагай го вътре. Идеално. Nugget. Come on, Nick. Добре, значи те искат чикен бургер. Айде бе, няма ли да се изпече това китайско чудо? Добре, готово. Дай ми, аз ще помня с тази поръчка. Добре. А как да го взема? Сега това как се взема това? Това как се взема? Hello? Ана. Добре, ще го служа като никъде. По грешния начин го направи. Ай, те па ще го следят. Да. Дай ми това чудо. Айде, ето ти, бе, ето ти. Той не иска. Айде, бе. Айде, яш, бе! Трябва да му го сложим тук. Дай ми. Къде? Hello. Бургер. Яш! Не, тук има нека не иска. Яш. Изяде го! Иска чикен нагетс. Чикен. Чики. То си е мълчини, бе, ние сме много тъпи. Пъкъм панда, това е било рал отгоре. Той си има чини, бе. Пъкъм панда. Капи, нещо, си има учени. Си му дал рал бургер. Аз се чуда защо той не го иска. Ма не бе, дотра, той си има чини за тая работа, бе. Много яко. Добре, чикен бургер. Опа. Айде малко чикен. Кой иска чикен? Чикен. Добре, трябва да ли върнем чикен. И се спри водата, аз през това време отивам да купя малко чикен. Дай ще купя 5 такива. Айде, бусче. Капи, иска да помагаш. Да, добре, трябва ти нъгити. И може ли Бакъм панда ти да ги пренесеш, аз ще ги изпека. Добре. Изпеча. Добре. Да ми Стой чакаш там, коленце. Влад. Нека ги изпечем всички.
жрата, моля. Окей. Така. Нека да сготвим some chicken. Let's cook Exactly what I chicken. ordered. Спри си водата, моля. Где-то счисти бе. Сега правя великото. Чикен бургер. Охо, мишка. Мишка намерих. Така. Сложих мишката в ерфер. Как се каже? Аз запържим. Да, много яко. Мишката се Така, мишка. Това не мога да сложа! Готово. Така. Има ли чикен? Има ли чикен пати? Къде е чикен патито? Чикен пати. Чикен пати трябва ето. Я? И трябва да поръчаш. Това е нъгет. Не бе, има пати. И трябва да поръчаш. Не бе, не с мишката бе. Бързо. Чикен пати. Къде ми е? Къде ми изчезна? Мега има. Къде? Аз правя на Къде? уния деливър Аха. с картофките. С картофките ще направя. Добре, аз правя правя с, тук за филиките. Аз правя чикен бургера. Те филики трябва да се Добре. Знам къде се слагат филиките вече. Добре, браво направо. Тук в пекарната. Добре, една вече е готова. И другата. Ама как се... то трябваше ли ти нож? За кое? За филиките да ги разрежеш. Да. Къде? Къде ми е? Добре, де, кой ми сега ми взе бургера отдолу? Ето го. Не бе, това е моето бе! Дай ми добре, го! това чакай, това е чикен пати. Брат, ти си ми взел това е мое. Как е твое бе? Това е си мое. бе. Аз си го Welcome, взех от Panda. печката. Взех си Falcon Panda, това си е мое. го. Мишката е твоя, мишката е твоя. Абе, знаеш кое е мое? Яш. Брат, и баси късима сървър са, много си тъжен. Да, бе, спри да ми крадеш, бе. Да бе, да, айде. Да, е така. Глей го, брат, глей го, мазния. Ето, готово. Трябва поръчка. Трябва да поръчам с тебе мозък. Това те брейнваш. Трябва ни, брат, трябва ни някаква организация, ела. Поръчах всичко. Тези чикен нали са като изпеко. Не знам, ей ти. Бяха безброй. Мишката ги взела. Ето, брат, те мишката... Абе, те мишката съм плаши хората. Нали няма да зле, ако мога да те взема. И ти свърля от тук. Завинаги. О, маля, тази игра с Roblox. Сетих се, където ти може да се променеш мишка с една отвора. Да. Мишката къде? Мишка. Мишленце. Къде е бордера?
Добре, тя си май извън бордера, не може да се движи. Маля, помощ! Добре, супер махнах се. Мръдни! Да, ще отстраня, да, ще отстраня. Не го лесно. Я ходим при другите О, брат. Има чикен. А не, това е фрайс. Така, мистер. Приключваме заведението. Айде тука, да. Това става на месец. Ара. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, имаме една звезда! Мачкай! Е! Някакви пари печелям ли? Май да. Ма не знам къде се Я? гледа. Не можеш да купуваме нещо. Еми, гайс, поне от това видео ще е това, защото нали става прекалено дълго. И да, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате за канала за повече интересни видеа. Аз съм Крис. Хело! Аз Дай съм, ми мишката! аз съм Капибара Бос. Няма да знае кукаиш! И вие бяхте с Balkan Panda. И от мен, бай-бай. Гледайте, значи. Нич, не. Дойде края на това видео. Както гледате, аз Balkan Panda и мистер Капибарски бос. Ще трябва да приключим това видео. И това беше от мене. Айде, чао! И само не забравяйте да лайкнете и да се сабскрайбите, че просто... Гледате ли тази мишка? И тази долу мишката. Долу има и мишки. Ви станете такива, ако не се сабскрайбнете. Чуете ли ме? Лайк и сабскрайб за мен и Balkan Panda. Айде. Чао, чао.